И сега нашето куче котка. Ето. Нейната топка. Поричка. Донеси я на мама. Дай тук, момиче. Хайде, дай тук. Какво се правиш сега? Хайде горе. Стоп. Пусни я. Браво на момичето. Браво на момичето. Хай, хоп. Хайде горе, дай, хоп. Браво на момичето. Хайде, момиче. Дай телчето. Дай телчето. Дай телчето. Хайде, порче, дай телчето. Момичето да откаже животоспасяваща операция. Това е убива. Не е вярно. Имаше въпроси за операцията, а ти излезе. Излязох, за да дам малко време на един объркан пациент да приеме това, което искам. Порче, Едва след това дай ще обсъдя възможните рискове с повече такт и чувствителност, отколкото ти си проявявала някога. дай телчето. Ай, хоп. Пита, не ме интересува. Каквото и да иска. Браво на момичето.